Апостолът на свободата. От книгите ти знаеш кой е легендарният герой, когото слави не земята, свободната. Това е той, апостолът на свободата. Стои нашия народ, Елевски някога нарекал, когато просто кръв и пот живял в мъки се пекал, когато Левски също рел, към свободата ги повел. Историята ни разказва, че бил умен и сърца. Зато е песните на Вазова и Ботева в свят. Великата България, като България любим. Зато има памета красив, Квези и Лъчезария.